често получавам въпроса как да закупя криптовалута, къде да я съхранявам и какво да правя. За да закупите биткоин, първо трябва да регистрирате акаунт в някоя борса. В днешното видео ще покажа нагледно как да го направите от своя телефон или компютър безплатно в рамките на няколко минути. Най-после се появи някой, който има освен сериозен интерес да публикува своя видео в моя канал, има и сериозна оферта. Така че днес ще ви представя и първия си спонсор. Хората, които гледат този канал, най-после имат възможност да видят някой сериозен рекламодател. Получавал съм какви ли не оферти. От това да ми платят 100 лева за видеотуториал до безплатен акаунт в платформа за онлайн търговия. Спонсорът на това видео е Криптомат. Ще намерите как да се регистрирате в първия линк в описанието на това видео. Ето и как да направите това. След като отворите линка в описанието на видеото, трябва да натиснете Install и да изчакате това да се случи на вашия телефон. Отваряте приложението и след това натискате бутона Get Started. Избирате бутона Register и попълвате вашето име, фамилия, имейл адрес и парола. Трябва да повторите паролата. Натискате бутона Register отново и трябва да влезете във вашия имейл адрес, за да потвърдите от линка, който ще получите от Криптомат. Така ще можете да продължите и да довършите регистрацията в Криптомат. Ще трябва след това да въведете и вашия мобилен номер, на който веднага ще получите SMS за верификация. Приписвате номера и довършвате регистрацията, като попълните правилно вашия адрес. Следващата стъпка е да снимете вашата лична карта отпред и отзад през самото приложение. И последната стъпка е да направите селфи с предната камера на мобилния си телефон или с камерата на вашия компютър. Готови сте да закупите биткоин или всяка една криптовалута, която борсата поддържа. Борсата поддържа почти всички криптовалути на пазара. Тя е доста отдавна, малко по-късно ще спомена и историята на Криптомат. Ако имате въпроси, можете да ги зададете в коментарите на това видео, за да ви отговоря. Преди да ви разкажа защо трябва да използвате Криптомат, искам да ви споделя, че всеки, който е оставил коментар под видеото, има възможност да спечели ето такава шапка. Ще избера един или няколко от вас в някои от следващите видеа. Но нека се върнем на темата. Защо да използвате Криптомат? Една от най-добрите платформи за криптовалута, за купуване и продажба, както и за съхранение на вашите любими цифрови валути е именно тази платформа. Предназначение за хора, които са съвсем начинаещи. Фирмата е основана през 2018 година и в момента обслужва клиенти от над 20 държави. По-скоро обслужва много повече, но е преведена на 20 езика. Тоест можете да използвате тази платформа и на български език. С Криптомат можете да закупите вашите криптовалути с дебитна карта, банков трансфер, Skrill или Neteller. Доста е удобно, защото голяма част от по-малките борси не поддържат покупка с дебитна карта или поддържат, но процента, който взимат за покупка е доста висок. Добре дошли на моя компютър. Преди да ви покажа как да прехвърлите средства от Криптомат във вашата банка, искам да ви разкажа малко повече за тази компания. Поддържат доста токени. Това е страницата с техните токени. Езиците, които поддържат са 23 към днешна дата с точност, а валутите са над 200. Освен това, нямат ограничения за тегляне, за разлика от повечето борси и са лесни за използване. Имате лайв чат, на който отговарят в рамките на 5 минути. Дори пише под 5 минути. Доста адекватно работят. Нека сега се логнем в моя акаунт, за да ви покажа всъщност. При логване в акаунта имат SMS верификация. Получих SMS-а и мога да се верифицирам. След като се верифицирам, виждаме валутите, които имам. В случая имам 259 евро. Имах USDT, но ги продадох. Как става продажбата? Натискам Sell, избирам валутата, която искам да продам, избирам колко искам да продам, избирам в какво искам да продам и давам Preview Transaction и съответно продавам
В случая имам шиба, но тъй като шибата е на стойност 0,04 евро, а минималната сума за продажба е 25 евро, не мога да я продам. Но общо взето от тук стават нещата. Ако искате да депозирате пари, трябва да натиснете на депозит, да изберете какво искате да депозирате или да натиснете Buy with Credit Card и да купите с вашата кредитна карта. В случая аз искам да трансферирам тези 500 лева от евро в моята банка. Натискам върху точките вдясно, давам Withdraw, за да мога да ги прехвърля и трябва да закача моята банка. Т.е. моята банка не е закачена в момента и затова не ми дава възможност да изпращам пари от Криптомат към банката. Трябва първо Криптомат да са сигурни, че аз съм собственика на сметката в банката си. Как става това? Натискам на депозит, отваря се една страничка, влизам в някоя от моите банки, да речем в ДСК банк, избирам ДСК Direct, влизам в моята банка, давам на преводи, между банков превод в валута, избирам сметката, от която искам да преведа пари и започвам да попълвам. Попълвам си биг кода, името, адреса, градът, държавата, съответно на човека, който ги получава, основание, reference description. Тук също ще сложа пояснението. Тук какво виждаме, че ако имената не съвпадат, ще бъде върнат самия превод. Виждам, че минимума, който мога да изпратя, всъщност е 35 евро. И тук трябва да избера сумата, която прехвърлям. В случая прехвърлям 35 евро, това е минимума. Избирам валутата, в която го прехвърлям. И много е важно да избера в случая каква валута прехвърлям и метода, чрез който го прехвърлям. Тук пише SEPA, така че трябва задължително да посоча SEPA като вариант, след което давам преведи. Налага се да изчакам няколко дни, преди превода да дойде в Криптомат и съответно да мога да използвам своето евро. Другия вариант, който можем да използваме, след като вече имаме сметка в Криптомат, след като сме влезли в системата на Криптомат, да си купим някаква валута и да прехвърлим от тази валута, да кажем в Binance. Ето как стават нещата. Искам да кажем да използвам еврото и да си купя. Ethereum е изключително скъп за трансфер, затова не ви съветвам да използвате Ethereum. Нека да използваме, да речем, Tron. Можем да си купим 4500 трона. Да видим какво ще стане. Нямаме дискаунт код. 7 лева ще платим за Transaction Fee и можем да си купим 4500 трона. Окей, нека да видим сега. Отивам в Криптомат и изчаквам да ми верифицира покупката на Трон. През това време аз ще вляза в Binance. Ще се логна. Ето Трона вече се вижда тук. В Binance можем да отидем в Fiat and Spot, да видим всички валути и да видим, че аз имам някакъв Трон и мога да го депозирам, да кажем от мрежата на Трон и искам да взема адрес. TRC20 в случая е мрежата. Взимам си адреса и искам да изпратя Трон. Да, разбирам, че тази транзакция не може да бъде върната, че трябва да чета какво правя. Това ми е TRX адреса. В случая fees в Tron са много малки, както може да видите 1,2 TRX. А сегашната цена на Трона е 10 стотинки. Окей, тъй като тук говорим за TRC20, не е мрежата на Binance, не е BSC, не е Ether, а е TRX мрежата. Колко? Виждам, че минимума
за изпращане 70 лева. Когато дам 70 тук, то ще ми ги сметне в 640 трона и ще дам превил на транзакцията. TRX. Сигурни ли сме? Да. Потвърждаваме ли? Да. Казвам криптомат, дай ми верификационен код. Изпраща ми кода и давам потвърди TRX, Binance и давам сейф адрес. В момента изпратих ето тези пари в wallet-а си в Binance. Нека да погледнем. Fiat Spot. Ето ги и TRX-четата, за които говоря. По този начин се правят транзакциите от криптомат към друга борса. Показах ви съвсем нагледно. Мога да си изпратя всичките тронове. Да ги изпратя по същия начин. Но вече на съществуващия адрес, тъй като имам вече TRX Binance, мога спокойно да кажа, да, изпрати всичките пари, които имаш. Ето тук. Отново ще платя 10 стотинки за транзакцията. Избрах Tron точно защото е изключително ефтин за трансфер. Ако това беше Ether, нямаше да ми стигнат парите само за да платя транзакцията. И ето, току-що изпратих и останалите пари тук. Тук вече с този Tron мога да ги конвертирам много лесно от, да кажем, от TRX в евро или в каквото си искам. Ето така. И да си ги изтегля с картата на Binance, която имам. Мога да си ги прехвърля в банката по същия начин, по който ви показах и от криптомата. Я да видим дали тръгнаха сега тия пари. Да. Изпратил сте тези пари от тук в Binance. Тук нямам пари. И когато вляза в Binance, съответно, Fiat Spot, мога да видя, че все още тази транзакция не е приключила. Когато вляза в криптомат, последната транзакция, която съм направил, виждам, че има още 6 непотвърдени блока и трябва просто да изчакам достатъчно дълго, за да видя, че парите ми са прехвърлени в Binance. Това е от мен. Използвайте линка, който ще оставя в описанието. Доколкото знам, те дават ревардси на вас и на мен, когато се регистрирате. На мен ми дават 19 лева и 52 стотинки. Искам да бъда напълно прозрачен с вас. Ако разбира се направя поне 200, ако имате въпроси свързани с криптовалутата, не се колебайте да ги зададете под моите видеа. Ако искате да ви подаря шапка, оставете коментар и харесайте видеото, ще я получите на посочен от вас адрес за моя сметка. До нови срещи!